Znači, evo, prvo ću ja kada otvorim ovo Milorad Vučković, predsjednik Fudbalskog saveza grada Zaječar. Hteo bih da sve pozdravim i da se zahvalim što ste došli, da pozdravim naše uvažene goste ispred Fudbalskog saveza grada Zaječara i ispred lokalne samouprave samog grada Zaječara. Kao što znate, u Zaječaru će danas za vikend, petak, subota i nedelja da se održi tradicionalni ovaj balkanski turnir u malom fudbalu. Ovo je već drugi put, ako se ne varam, da se organizuje u Zaječaru. Još jednom da pozdravim našeg uvaženog gosta iz Bugarske i ovom prilikom hteo bih da dam reč Neliju, gosti našem gostu. Izvolite. Neli Nikolić, koordinator ovog turnira. Što se tiče grada Zaječara, kao što je Miki već rekao, mi želimo da ovaj turnir bude tradicionalan i nadamo se da će iz godine u godinu biti sve više ekipa kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. I već za narednu godinu imamo već najava da ćemo imati nekoliko ekipa iz Rumunije i Makedonije koje su nam potvrdile učešće, ali pre svega nadam se da će ovaj turnir koji će biti održan ovog vikenda kao teći u najboljem mogućem redu. I također ja želim da se zahvalim pre svega mom velikom prijatelju Dimitrovu iz Bugarske koji nam je doveo ove ekipe ovde, uz pomoć njega radimo ovaj turnir i pozdravio bih i vas, gospodu novinari. Izvolite. Здравейте от мен. Димитър Николов се казвам и съм президент на Български футболни турнири, организация, която има за цел да организира аматьорския футбол в България, както вече виждате и на международно ниво. Така, от името на нашата организация искам да благодаря на община Зайчар и на тези страхотни приятели тук до мен, които съвместно организират това страхотно събитие, което има за цел така да популяризира футбола на Балканите, разраствайки инициативата. Изключително съм щастлив, че днес тук се връщаме към корените на Балкан Куп, или така наречената Балканска купа, която през 2020 година успяхме да реализираме съвместно с община Зайчар, да наложим основите, които да имаме за традиция да ги развиваме. От името на организацията да благодаря за перфектните условия, които община Зайчар ви оказва за провеждането на такова събитие. Както вчера имахме възможността с тези приятели до мен да запознаят с едно страхотно бижу, което имате в Зайчар. Това е новия стадион, който е едно страхотно бижу. Нашето поздравление за общината, за всичките усилия, които полага за спортната инфраструктура. Така, преди може би около 5 години вече бяхме тук. Вчера и днес така обикаляхме и съм впечатлен относно спортната инфраструктура, която има така голям напредък в годините, които сме били тук, за да видимо за всички. Надяваме се съвместна инициатива и усилия тази инициатива да продължи да се развива в Балканите, като имаме така уверението следващите години да приобщим все повече отбори от Румъния и от Македония, от Босна, така че да има така един истински облик и името, което е Балканска купа. Така, използвам случая да приветствам и медиите, които оказват така един хубав тласък към отразяването на това събитие. Използвам случая и на тази пресконференция да поздравя всички почитатели на футбола от една наша голяма легенда, бих казал най-голямата българска такава, господин Христо Стоичков. Да му благодарим за подкрепата, която оказва към нашата организация. Лично от него искам да поздравя всички почитатели на футбола в Република Сърбия и лични поздрави от него има да изпратим на Пикси Стойкович и Педжа Миятович. Това са негови приятели, които лично искат да ги поздрави. И не на последно място, господин Стоичков изказва страхотни почитания и поздрави към голямата музикална сръбска легенда, господин Мирослав Ивич. Така че от негово име да благодарим на всички, които оказват подкрепата на аматьорския футбол на Балканите. Така че още веднъж благодарим. Чакаме страхотно събитие, което дава почитателите на аматьорския футбол в България, Република Сърбия, като надяваме се за напред и Балканския полуостров. Благодаря ви.